Здравейте! В днешното видео ще се опитам да представя моите виждания и моят прочит за правителството на Румен Радев, което беше обявено и даде клетва на 8 май 2026 година в София. И така, това е картата в момента на даването на клетва от страна на избраните министри и избраният за министър-председател Румен Радев на 8 май 2026 година в Народното събрание. Какво ни прави впечатление така на пръв поглед, без да започнем да се вглеждаме по-задълбочено? Именно всичките основни домове, първи, четвърти, седми и десети се намират и започват в кардинални домове, а именно в Рак, Везни, Козирог и Овен, което ни показва, че с правителството на Радев това е един сигнал, един знак, че настъпва нов цикъл. Ще имаме изключително кардинални промени, ако може да се каже и реформи във всяка една сфера, било то в политика, било то в икономика, образование, в селското стопанство и така нататък. Другото, което е, че ще се характеризира с една дипломатичност, постигане на независима свобода в предначертаното. Действията ще са в три основни лъча. Внезапни, бляскави разговори с емоции и чувства, внезапни, подмолни, несигурни действия за разширяване и развитие, неяснота, пречки и затруднения в действията. Ако трябва да разгледаме повече в дълбочина тези три лъча, то те показват именно процесът на достигането до изборът на това правителство. Публични дипломатични преговори, силно емоционално оцветени и медийно представени с внезапни информационни или комуникационни обрати. Втория лъч показва начинът, по който правителството е избрано. Внезапни политически обрати, желание за развитие от страна на народа, но винаги игнорирани и вземани интуитивно, но несигурно решение за нов курс за промяна. Но тук показва и връщането на стари исторически цикли, които се активират, а именно сваляне на стабилност, надежда и ново начало, но връщането на стари политически модели, което води до едно пренапрежение в управлението чрез политическо структуриране. Докато третият лъч показва законно ще се стреми към забавянето на действията, т.е. действията и неясни цели, пропуски в изпълненията, мъгливо законодателство и възможността за различна интерпретация. Другото, което е, аспектите ни говорят за едни несигурни, но подмолни действия от страна на опозицията. Ще има бавни разговори относно към обществото, нервност от страна на опозицията, силна публичност, медийна активност, контрол и постоянно на сцената, но действията ще бъдат доста бавни. Характерни ще бъдат политическа динамика, породена от опозицията и коалиционните формации, които се стремят към обществено напрежение, а управляващите ще се стремят да овладяват и стабилизират процесите чрез задкулисни механизми, институционални договорености и кризисно управление.
Правителството често ще трябва и ще бъде принудено активно да реагира, да поема инициатива и да действа в условията на напрежение и повишена чувствителност от промяна в доверието или поддържане на авторитет, коалиционен баланс, равновесие, прилагане на дипломатически подходи и усилия за уравновесяване на вътрешно-политическите отношения. Силна публична изява и обръща внимание на обществените реакции и фактори, т.е. силен външен натиск, но и необходимост от вътрешно уравновесяване. Политическата динамика се задвижва отвън чрез реакции на общество, партньори и противници. Изпълнителната власт винаги е активна, решителност, действие, но неизбежно носи елемента на институционална уязвимост, необходимост от реформи, договорености и задкулисни процеси, насочени към овладяване на натрупаните проблеми, управление и постоянно изложен на обществен контрол, зависима от социалните реакции и международната среда, което създава доста динамика. Опозицията функционира чрез засилване на обществената чувствителност към грешки, слабости и противоречия на управлението. Народът усеща краят на един стар модел, но има повишена тревожност, чувствителност към всяка промяна. Т.е. народът е в преходен етап и е барометър за политическата стабилност, реагирайки рязко на всяка промяна. Финансовата политика е силно централизирана и политически мотивирана с фокус върху поддържане на държавен авторитет чрез публични разходи и управляем бюджет, който по-скоро се пренастройва чрез външно финансиране и преразпределение, отколкото чрез дълбоки съкращения. Парите ще са инструмент за престиж и контрол, но не и за драстично ограничаване. Вътрешната комуникационна среда е ориентирана към практичност, анализ и контрол на информация с тенденция към ограничаване на излишна риторика и акцент върху факти и детайли. Политическата власт ще оказва контрол върху медии и комуникации. Правителството ще търси стабилност чрез балансираност, избягването на конфликти, нужда от коалиция вътре в самата система, избягването на открит вътрешен разрез, възможно е нестабилност, адаптация без фиксирана политическа форма и отново адаптация. Т.е. правителството ще работи чрез балансираност, договореност, коалиция и дипломатичност. Решенията не са еднолични, а ще са съгласувани и с вътрешен договарящ ред, но чувствителност към външен натиск. Правителството разполага с обществена подкрепа, но тя е емоционална, чувствителна и условна. Политическата стабилност зависи от избягването на медийни и политически скандали и да опази коалиционната структура, тъй като вътрешните съюзи са подложени на нестабилност и външен опозиционен натиск. Съществуват скрити и неформални процеси на работа, чрез които институционалната система се поддържа и разширява извън напълно публично видимите механизми. Работата на правителството е не само в онова, което се вижда видимо, но и друг слой паралелен, подтик и поддържащ. Опозицията ще действа циклично, но стратегически и това ще води до дълбоки, но бавни трансформации в политическия баланс на партиите на статуквото. Външните инвеститори и контрагенти проявяват предпазливост и селективност, като действията им зависят от институционална и политическа стабилност, наличието на бърза обществена реакция и промяна в политическите настроения. Секторите на образование, наука и изкуство имат потенциал за развитие, но процесът е бавен и неравномерен, като се редуват периоди на вдъхновение и институционални ограничения,
които изискват структуриране и яснота. Силна политическа комуникация, много решения и изказвания, динамика в властта, активност, но риск от пренатоварване на информационния поток. Т.е. силна активна комуникация, бърз старт на политическите инициативи, но реално вземането на решение и тяхното изпълнение се забави поради ограничения, който се създава усещането за мудна комуникация с обществото. Нестабилност в политическите съюзи създава натиск за вътрешни реформи и адаптация в част от партиите, като балансът между стабилност и промяна се измества циклично. Непублична комуникация между институции и политици, които влияят на решенията, но не са видими за обществото. Неформалната комуникация влияе силно върху политическите съюзи, т.е. върху опозицията, което води до нестабилност, но и динамичност. Т.е. тук ние виждаме, че няма една зависимост и предполагаемост, че новото правителство на Радев има някаква скрита, невидима връзка с статуквото. Или, ако трябва да обобщим всичко до момента, има вероятност това ново правителство да изкара 4-годишния мандат с редуване на управление на стабилност и напрежение. Оцеляването може да се осъществи чрез чести корекции, кризи и пренареждания. През 2028 година може да има политически натиск и това да доведе до корекции. Изборите чрез политическа математика изхвърля от борбата малките партии и остави сблъсък между нови виждани, идеи, програми и статуквото, като се издържаше от корупция, личностно обогатяване, невярна информация подавана на медиите, разруха на икономика, деградация в обществото, без образование, наука, култура. А народът отново видя в новото лице мисията. Дано този път народът да не се е излъгал. Благодаря много и предполагам, че съм била полезна с моята информация. Благодаря много още веднъж.